Аз съм малко мокричка вече. Топличко е. Интернета доведе Дани някъде да си купуваме ядене тук, обаче аз не съм сигурна, че тук ще намерим нещо. О, прическа. Прическа, какво прави нощеска? Айде да видим малко Тайланд. То много правилно показва Тайланд, защото това е истинския Тайланд. Другите работи, дето са лъскавите, малко са само за чужденците. В аварийната лентичка. Аз съм от Враца, бе, бац. След малко ще видим и старата ЖП гара. Всъщност тя си е активна все още, Да. просто е като забележителност на града. Там обикаляме от тук. Да. Има и един стар локомотив или... Не, това е вагон. Локомотива от другата... не, той пак е вагон. Това е вагон. Не, локомотива е това. Коя е гарата? Елеван на всяка втора крачка и канапи с шокове. Шокове. Добре, никой не ни пусна, обаче ние сме достатъчно нахални. То няма какво да пусне.
Хората така си карат, бе. Да. Експат хъб имаш. Експат какво? Хъб. Хъб. Ние отидохме на някакво много интересно место за храна. На интересно място за Храна. интернета доведе Дани някъде да си купуваме ядене тук, обаче аз не съм сигурна, че тук ще намерим нещо. Нещо ще намерим. Какво ще е друг въпрос. Това. Виж, интернета не е излъгал. Работи, бе. Тук ли може да спреш? Не знам. Как се казва това ресторанче? Enjoy Coffee and Restaurant. Я да видим. Ето го. Enjoy. Enjoy, да. Добре, няма никой по това време, ама ще разгледаме пък. Казват, че е едно много ефтино, но доста вкусно готвили. Прическа. Прическа, какво прави нощеска? Пак си плаща цялата сметка. Хайде да видим. Палмичките. Времето днеска май няма да вали. You don't know. Нямат никаква охлаждаща. Ти затова ли го намери? Не знам, бе, човеки, бе. Hello! С хам and чиз. Имат си закуска. We can choose from everything? Yes? Okay. Има си специалните техники. Обаче виждаме цените какви са. Това нещо на центъра долу, където сме 100, 120, 200 бата, а тук са 50, 60, 70. Ето барбекю порк райс 50 бата. А това нещо не е същото сланинестото, дето го ядете, ама пък ето го. Ето го, да. Стир фрайд безил 65. А там плати 100. 100. Да. Виж, заради това е 5 звезди. Да. Има много неща. Да, има супи, минс порк, тофу суп, това ще е много хубаво. Да си вземем и да отидем при малкия, да си го ядем, хем да си вземем и прането след малко. Да. Добре, айде ще изберем нещо да ни направят за вкъщи и после ще кажем как. после ще кажем как е. Трябва да се отидем да си вземем прането и детето. От басейна. Но да, сега ще си изберем и ще покажем после дали ни е харесало като вкус. Яйчени нудли с барбекю порк. Я да видим сега, тук водички има Швепс, 20 бата за сок. Сега ще го сметнем колко е. 20 бата е 53 евроцента за капи портокал. Бирички на стойност 75 бата, които са евро и 98. И фанта, спрайт. Да. Горе-долу, мисля, че 15 водата 15 бата е колко са 40 евроцента. Това е в заведение. Не е толкова, защото в заведение в България водата ти е 2 лева. Да, поръчахме си. Е така. Да, спрайта е 25 бата, което е, какво каза там, 66 евроцента. 66 евроцента е спрайченцето. Аз съм малко мокричка вече. Топличко е. В момента е 1 часа и е 32 градуса. Обаче си е жешко. И трябва да пиеш нещо задължително. Трябва да пиеш нещо. Но не е драма. Не е драма. А тук е такова ориентирано American style, нали, малко. Хем Америка, хем Тай. Road 66. Вече във време явно се събират тук доста хора, защото е популярно в Google Maps доста с висок рейтинг. Така че явно са фенове хората. You need some ice? No, it's cold enough, thank you. Това е нещо с манал сода. Я да видим сега. Такова май нямаме в България. First reaction.
Сега ако изплюе срещу камерата, да знаете, че е гадно. Като спрайте. Много приятно. Абе ти оплюй камерата пък. Good. Много е Много хубаво. по-добре от спрайта. Много по-добре. Хубаво. Това е много добре. Да, не остана много доволен. А той по принцип Газиран. не пие газирано, но обаче това му хареса. На здраве. И България да вкарат такъв швепс. Ние ще го вкараме Ние от ще- Тайланд. Казаха, че можем да си поръчаме по телефона, но трябва да дойдем да си вземем поръчката. А какво всъщност си поръчахме ние? Поръчахме си... сега ще ви кажа. Едни от тези Barbecue Pork and Crispy Pork on Rice, което е 60 бата. Поръчахме си Stir Fried Seafood with Basil, което е 80, тук стават 140. И едни крилца поръчахме за Крис, които са най-скъпото. 140 и 100, 240 и содата е 30. Колко става това? 240, 270 бата, което са 7 евро и 14 цента. 7 евро и 14 цента за 3 порции храна, току-що приготвена и едно швепсче. Мисля, че 7 евро си е доста добра цена. При условие, че порциите са големички, с ориз и със сигурност ще се нахраним. Значи на центъра това нещо е двойно като стойност, а ако си готвиш сам вкъщи, е двойно по-евтино. На двойно по-евтино, Да. което си Да. купуваме сега. Да. Така че тук 3 човека, ако ядат всеки ден навън, нали, обед и вечер, ще харчат нещо от порядъка на не повече от 20 евро. 20 на евро. Да, а ако си готвят За храна. вкъщи, може би 10. Ако искаш. Айде, златните. Къде са? Златни рибки ли са, кой ли са, непораснали кой Има някакви. много сладка муцунка, като А. на плюшена играчка. Ага. И Рибейка? бебетата. Да. Бебетата. Да, много яко. Това е мозъка. Вече сме вкъщи и ето какво получихме срещу 270 бата. Това е ориза с морски дарове и крилцата и за Крис и това е с свинското. Тук яйчецето е варено, половин варено яйчеце, обаче имаме от Кристи свинското. Криспи бейкъна. Да. Айде. Всеки и да видим. Криско му беше много интересно това, така че му предоставям възможността да бекон. опита. Не е бекон, това е филе. Ай, давай филенце. Да, филе. Филе. Ама не е като филе, Елена. Не, филе, Елена. Свинско е филе. Просто на него му е интересно защо е оранжево, може би има някаква марината, която седи, нали, отстрани, за да стане такова, или го цъкат малко на... Я, Криско, да видим крилцата, дали ще ти харесат. Пробвай другата част. Добре ли са като моите с соевия сос, Да. дето ги правя, нали? Имаш сос някакъв, Крис. Да, и моите са някакви морски дарове. И това е скарида. Да. И това е такова калмар. Калмарч. Да. Да. Еми, хайде да хапваме. Приятен апетит на нас и на вас. Един тюлен има в този басейн. Един тюлен. Един тюлен.
Къде е тюлена? Ето и малко кадри от басейна. Как беше звука? Да, това е басейнчето към... Да. Е, така можеш да се седиш и да се печеш. Ай, давай да видим какво правиш ти в басейна. Само внимавай с този бели флоп, че да не те боли пак. Много яко. Много яко. Идвам. Ето.